Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. По традиция ще започнем с футболните вести. За съжаление, за поредна година в европейските клубни турнири от всичките ни участници напред продължава само родния ни първенец Лудогорец, който в третия квалификационен кръг на Шампионската лига ще се изправи срещу сръбския гранд Цврена Звезда, като първият двубой е на 26 юли в Разград, а само след седмица е реванша Белград. Ето и какво заявиха част от ръководството на разградчани след успеха срещу Младост при кацането си на Аерогара Варна. Българският футболен първенец Лудогорец разгроми и във втората среща Младост от Черна гора с 3 на 0 и се класира убедително за третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Ето и коментара за мача на опитния вратар на тима Владислав Стоянов и наставника на отбора Георги Дерменджиев. Все пак това бяха първи матч официални. Имахме така малко и припряност от това, което се случи миналата година. Но важното е, че успяхме да победим. Смятам, че в двата двубоя показахме, че сме по-класния отбор. И закономерно продължаваме напред. Какво очакваш от спостъците с Звезда? Ами, тежки двубои ще са неминуемо. Все пак играли сме срещу Партизан два пъти и срещу сръбски отбор, така че смятам, че горе-долу сме запознати с техния така менталитет и стил на игра, макар че тази година Звезда така се подсилиха с доста нови футболисти, така чуждици, бразилци, аржентинци, но имаме време до мача. Предполагам, че тренерския щаб ще ни даде пълна информация, ще ги разучиме и надявам се отново да успеем да победим. От техния лагер идва такива изказвания, като че ли се опитват нарочно да фаворизират Лудогорец? Ами, може би е някаква игра и закачка от тяхна страна, така да се правят на умрели лисици, но в крайна сметка ние знаем нашата цел и знаем, че не се заподценяваме. Все пак знаем и публиката, която има, така че не смятам, че ще има някаква доза подценяване. Аз лично не чета и не гледам техните изказвания. Няма право да говорят и да казват каквото искат. Това е един матч от 90 минути, в който ние трябваше да бъдем много концентрирани и това го направихме. Матча на вид мина така доста леко от головите, които ние вкарахме, но видяхте, че там около 7-8 минути имахме една ситуация за гол, тя не влезе. Пропуснахме и дуспа и така имаше едно леко разколебаване някъде около 10 на минути и след това пак матчът беше под наш контрол. Сега вече идват двубоите с Звезда, какви са ви очакванията за тях? Ами това е един отбор, който има много, много сериозна традиция в Сърбия. Знаете, че са били и европейски шампион. Правят нов отбор така от година-две. Искат да влезат в Шампионска лига. Ние също искаме и мисля, че шансовете на старта са 50 на 50. Точно това ще е, според вас има ли фаворит преди този сблъсък? Аз вече го говорих. От Звезда обаче в изказването, като че ли се опитват да фаворизират нарочно Лудогорец, може би това е някаква тактика от тяхна страна? Сега има реалности и ние така се стараме да бъдем много твърдо на земята. Не искаме да говорим излишни неща и да фаворизираме, и да правиме. Имаме наблюдение върху техния отбор, те също имат върху нашия отбор. Вие ги знаете, това са такива говореници преди мачовете, но в крайна сметка идва си матч, един, идва втори и на терена всичко ще бъде ясно. А очаквате ли отбор да бъде по-добър в сравнение с първите мачове? Ами с времето, което минава, ние имаме още една седмица за работа, така че естествено е да бъдем малко по-добре. Следващия съперник на Орлите е сръбския гранд Цървена Звезда, а първата среща между двата отбора е на 26 юли в Разград. Като изпълнителен директор на Лудогорец Ангел Петричев очаква труден двубой срещу опитен съперник. Трябва да се подходи максимално внимателно. Имаме няколко дена спортно-техническия щаб да разузнае противника и да се подготвиме. Аз лично нямам съмнение, че нашите специалисти ще вземат най-добрите мерки, за да се представи Лудогорец по най-добрия начин. Защото ако искаме да се постигнем целта, трябва да победим Цървена Звезда.
Другите ни два представителя в турнира Лига Европа, Левски и Берое, отпаднаха още във втория предварителен кръг и елиминирали съответно от словенския Марибор и финландския ХИК Хелзинки. Сега ви предлагам и отзивите след края на реваншите. Аз мога да кажа, да е отбор на Левски. Мога да кажа, че тимът на Левски игра добре. Във важните моменти ни липсваше и малко късмет, а и съдийство. Той съдия леко свири дуспа за противника, а за нас в две ситуации не даде. През второто полувреме ни вкараха лек гол, а ние имахме по-чисти положения за гол. През второто полувреме от една ситуация ни вкараха гол. Играх си добре, момчетата, и завършени ситуации. Някой път става, някой път не става. За мен имахме повече шансове да си спечелиме матча там. В смисъл там, още там така изпуснахме. Макар че днес изиграхме по-добър матч. Ето че фактора домакинство се оказа неблагоприятен за нас. Не сме загубили, ама осичай каза сме загубили. Не загубихме мача, но все едно е загуба. Точно за това ни боли толкова много. Поздравявам моите съотборници, че дадоха 100% от себе си. Всички живеехме за този мач. Левски е живот. Много ми е трудно да говоря. На всяка тренировка и на всеки мач трябва да дадеш до последната капка кръв за Левски. И публиката го вижда това и затова ни изпратиха с аплодисменти. Много сме разочаровани. Феновете дълго чакаха този момент, а ние пак сме извън Европа. Ние доста добре си играхме. Нито я ритахме топката, опитахме да играме футбол, да се надиграваме. Не ми се видява напрежение в отбора. Напротив, даже публиката доста много ни дигна и всеки даде максимум си от себе си. Аз мисля, че трябва тук да благодаря на всички футболисти на Берое, че се бориха мъжки. Както знаем, аз вече споменах, че отбора на ХИК, първенството им върви. Ние все още не сме започнали първенството. Искам да благодаря на всички футболисти. Те се бориха мъжки наистина. И показаното от двата мача мисля, че трябва да се гордеят, но имаме все още много работа, която трябва да надграждаме над това, което сме постигнали до сега. Мисля, че играхме добре, представим се достойно. За съжаление, така, може би не можахме да отбележим голови, които да, така, да отстраним ХИК. Мисля, че играхме също така, както първият мач, доста агресивно. Имаме своите положения, но за жалост, така, може би голови, както казах. Пак добра игра. Наша страна. Мисля, че не трябва да се срамувам от днешното представяне, от представянето миналата седмица в Стара Загора. Пак една грешка, използваха нашата грешка и ни отстраниха. За мен е, не знам, липса на късмет или липса на концентрация. Добре се справихме, валяхме топката достатъчно. Но последната фаза, да, ни липсаше този матч. Отборът на Черноморец днес ще изиграе последната си контрола от лятната подготовка срещу Черноморец Балчик. Като преди проверката ще представи официално отбора си за новия сезон. Това ще направи и състава на ЦСКА София, само че срещу италианския Удинезе. Част от червената общност, пък недоволна от събитията в Борисовата градина, основа нов ЦСКА 1948. С нощи своя отбор представи Ботев Пловдив при разгром на Верея с 4-0. Следват подробностите по тези теми. Старши треньорът на ЦСКА Христо Янев призова всички армейски привърженици да подкрепят отбора. Той е категоричен, че процесът по възраждането е започнал преди година и всички трябва да застанат зад ЦСКА, ръководен от Христо Стоичков, Гриша Ганчев и Юлиан Инджов. Да дойдат на стадиона да ни подкрепят, бяха фантастични и ни дадоха необходимата енергия и сила да достигнем накрая до спечелване Купата на България, за което аз лично съм безкрайно благодарен. Да дойдат да ни подкрепят, да са с нас на старта на първенството и да покажат защо ЦСКА е велик клуб, а той е велик именно заради своите фенове. Отборът на ЦСКА изигра 4 изключително реномирани контроли по време на подготвителния си лагер в Австрия. Червените записаха 2 победи срещу шампиона на Полша Легия Варшава и срещу италианския Гранд Интер Милано и 2 загуби от украинския Гранд Динамо Киев и от руския Краснодар. Сега на ЦСКА му предстои да се изправи в контрола срещу италианския Удинезе. Във всяка една контрола, която сме изиграли до момента, резултата не беше водещ като нещо, което сме търсили. Търсихме да изградим облик, лице на този отбор, да изградим стил, който по-нататък в нашата работа ще ни е от помощ и от помощ ще ни води така до резултати, каквито ние искаме. Феновете искат всички, които обичат клуба. Утрешната контрола няма да е нещо по-различно, просто ще срещнем отбор, който съм почти сигурен като начин и стил на игра няма да се доближи до никого от отборите в А група. Ще видим нещо различно, това ще обогати опита, който ние ще трупаме. ЦСКА представя новия си отбор в контрола срещу италианския Удинезе в събота от 18 часа. В
ФК ЦСКА 1948 е името на новосформирания ЦСКА. Председател на дружеството е генерал Иван Мечков. Това стана факт, след като в символичния час 19.48 във вторник вечер фенове, ветерани и офицери се събраха в зала 1 на Централния военен клуб, за да създадат приемник на червените. В управителния съвет влязоха още 10 души, а първата голяма цел пред тях е да откупят емблемата на армейците, която така и не бе продадена на няколко търга до момента. На събранието присъстваха Адалберт Зафиров, Мартин Зафиров, Валентин Илиев, Александър Попов, Радослав Здравков и още легенди на ЦСКА. Според основателите, пари и стадион вече са осигурени, като най-вероятно отборът ще играе мачовете си на стадиона при Аерогара София. Тимът ще започне от А-окръжна група. Преди началото на двубоя, играчите и треньорските щаб излязоха един по един на терена, за да поздравят публиката и да приемат овациите от трибуните. Канарчетата трябваше да се справят срещу кипърския Етникос, но противникът отказа пътуването до България и за това силите бяха премерени с тима от Стара Загора, който тази година ще дебютира в българския футболен елит. Последното ново попълнение на тима е полузащитникът Стенио Дос Сантос. Бившият футболист на Черно море подписа договор за една година. В първия матч за сезона отборът на Ботев Пловдив ще срещне градския си съперник Локомотив. Двубоят е следващата събота на стадион Лазур в Бургас. Ще приключим футболната тема с най-интересната контрола от днес от предсезонните контроли в Европа и по света. Ювентус допусна изненаваща загуба с 3-4 след изпълнение на ДУСПИ от австралийския Мелбърн Виктори като част от турнира International Champions Cup. Шампионът на Италия Ювентус направи равенство 1-1 с Мелбърн Виктори в редовното време в матч от приятелския турнир International Champions Cup, който се провежда в Австралия. След изпълнение на ДУСПИ обаче бианконерите отстъпиха на съперника си с 3-4. Старши треньорът на старата госпожа Масимилиано Алегри заложи като цяло на млади и неопитни футболисти. Ювентус поведе в резултата в 58-та минута, а точен бе 20-годишният Карлос Бланко Морено, който технично прехвърли Томас и вкара за 1-0. Мелбърн изравни в 83-та минута с попадение на Джей Ингъм. Завръщаме се и у нас с най-интересното от пресконференцията на част от варненските автомобилни състезатели след отличното им представяне на рали Твърдица Елена, което бе и час и кръг от националния автомобилен шампионат. След отличното представяне на варненските състезатели на рали Твърдица на пресконференция в Двореца на културата и спорта, те разкриха повече подробности. Пръв своите впечатления изрази Давид Давидони, навигатор на първенеца в генералното класиране Пламен Стайков. Състезание било действително сложно. То винаги аз не първи път участвам в Твърдица Елена, особено те години не искам да споменам, колкото сега през Стайков то темпо, ви знаете, доста по-високо и работили заедно много добре и това е показват и резултатите. Трети в генералното класиране завърши Йордан Атанасов, който се състезава в националния рали шампионат с Митсубиши. Като цяло състезанието, както казах, беше доста емоционално за нас. Заложихме на сигурно и така завършихме на трето място в генералното класиране. Все още продължаваме да бъдем водачи в националния български шампионат. Победител в своя клас при автомобилите с един двигателен мост бе друг варненец Боян Безо с Рено Клио, който е пети в общото подреждане. Радваме се, че стигнахме до първото място. Успяхме да се върнем, първата позиция в класирането до момента годишното в нашия клас, което е и наша цел. Тримата споделиха и своите очаквания за предстоящото рали Сливен, което е едно от най-трудните в календара. Това е един от най-тежката състезание. То, що имаме конкуренция, чуждестранен конкурентен. Ние имаме предимството, че на нашето трасе, на наша земя, мисля, че той така и Пламен ще са фигурите, които ще бъдат в битката за първо место. И ние ще се опитваме да бъдем близо до тях. Много трудно състезание ще бъде за нас с Димо. Имайки предвид, че и основните ни конкуренти в класа са точно този град и им отиваме на гости. Но възнамеряваме да се подготвим доста добре и да се конкурираме с тях. Няма да скрия амбицията ни да спечелим следващото състезание. Освен рали Сливен, до края на първенството остават още две състезания – рали Сърбия и Стари столици Шумен. Най-добрият български сумист Даниел Иванов Аояма записа 8-ми успех на турнира на Гоя Башо в Япония, след като в 14-ти кръг победи Кагаяки и така ще завърши на преварата с положителен баланс.
Това бе всичко в днешното издание на Тайм-аут. Очаквайте ни отново утре от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.